Защо си изчервира и не? О, не, тук има нещо, което тя не ни го споделя просто. Айде малко по-сериозно трябва да бъдем. Аз ли? Да. Айде сега, с нощи къде съм била, какво съм гледала, какво съм правила. Още от началото ли ще ме почваш, бе, човек? Брутални сте хора, гледайте какви неща ме карате да говоря. Това нали не се снима? Снима се, разбира се, как да не се снима. Здравейте, здравейте, вятъра духа и трябва по-бързо да направим, да спретнем с Рейнето, то хейрмастер, защото ще ни завали дъжд. А въпреки, че ние се плашим от дъждове, но днес ще направим една прическа, която издържа на дъжд. Така че очаквайте след малко. Рейне, здравей, най-накрая. Че си тук след 100 години. Дай официално и пред камера да се целунаме. Официално да се целунем и тук в трети сезон. Пристигна, много се радвам. Ето се сети трети сезон. Ми, за мен. Просто те пази за най-хубавия сезон. Добре. Според мен това ще ми бъде най-хубавия сезон. Силните сме на финала, нали? Абсолютно. Е, дано да има още няколко. Да не е като Биг Бък, да е ли Биг Брадър? Да, да, имам предвид. Виж, последните нощи... сезони винаги са най-силните. С нощи не можах, бях взета с други неща. Така ли? Да нямаш много гадже. Още от началото ли ще ме почваш, бе, човек? Е, не, не, ама ти нямаш много гаджа. Концентрирай се върху косата ми, защото... Виж сега, тя не ми отговаря, явно има много гаджа. А щом не е гледала Big Brother, който няма гаджа, гледа Big Brother като мен. Който има гаджа, не гледа Big Brother. Така, сега днес ще направим на Рене една много хубава прическа за целта. Сме я накъдрили, както виждате, небрежно преди това. И сме разделили пътя по средата. Сега ще ми трябва да влезе аплодисменти за Евчето, за Поярай. Поярай, Ева. Даже с Рейне не сме се оговаряли днес, но както виждате, долу-горе сме в един тон бяло и червено. Мартенички. Рейне, кои си любимите цветове така за обличане? Синьо, бяло, червено. Морски, средиземноморските. Къде е последно ходи на почивка? Италия. Добре, и как беше там? Ами... как може да е в Италия? В Италия може да е само хубаво, между другото Рене обиколива цял свят. Къде ти е най-любимото място да си ходиш? Има ли някъде всъщност, където се връщаш за пореден път? Куба, три пъти. Няма да те изненадам, нали? Не. Куба и да ме питаш, не знам защо. Просто има някаква енергия във въздуха. А ти, нещо, което не може да... латиноамерикански танци ли тренираш или какво беше сега това? Кубински? Има ли нещо? Аз също не разбирам. Не, танцувам салса и бачата, но ходила съм 4 месеца на курсове по салса. Чакай бе, ти не беше ли в Куба на някакви курсове? Там ходих по език беше май нещо. Не, аз ходих на испански там, всъщност 2 месеца живях миналата година, февруари и март живях там. Но взех и някой друг урок танци, бе. Добре. Много ми е интересно да разбера какво се случва в момента. Ами в момента ти връзваме. Липсата на огледало определено. Ами много е кофти, обаче виж този сезон, трети сезон е по-различен от първи и втори, защото няма нито един човек, който да е сниман в салона. Всичките на външни места, което за да бъде по-различно, ами той така си много сладък. Аз ти имам пълно доверие, но все пак друга да си погледаш от време. Накрая ще се видиш, накрая ще се видиш. Вързахме сега една опасчица, както виждате, и ще вържем. Втора, това е много хубава прическа също за жени, които имат домашни любимци и деца. За да може децата, нали знаете, че децата много обичат да дърпат косите, а пък домашните любимци обичат да ги, не знам, твоите кучета... Ай, малко по-сериозно трябва да бъдем. Аз ли? Да. Еми, добре, кучетата, нали ти имаше доскоро две кучета, вече имаш едно куче. Мислиш ли да си взимаш също още? Не,
за момента не. А? За момента не. Не. И аз пък мисля да се откажа от Бамби, да ти кажа. Моля. Ей, ми омръзна ми вече човек, това не спира да пишка наляво и надясно. Как така ще ти омръзна, ти го гледаш колко време вече? Една година и нещо. Не бе глупост, това беше шега, как се откажа. Леле. Ама ако се откажа, мога да ти го дам, нали? Принципно да, но... Ето. Но, не, но няма да се откажа, това беше шега. Сега с домашните любимци. Ами пишка, защото не си го научил, трябва да му моля, покажеш сега кой е шефът. Как стои вкъщи, в клетка. Сериозно ли го? Да. Що не го взе тук? Ми всеки ден е тук. Вече е тук от един месец. Точно аз когато съм тук, не е тук. Между другото, ти всеки път като идваш, него го няма. Е, ти па кога ми донесе твоето? Моето в момента живее в Сандански с майка ми, защото след смъртта на другото ми куче, емоционално не мога да се грижа за това и... Е, добре, на него не моля, гадно. Аз ходи го виждам и майка ми идва тук, така че... Ими, нормално е. Все пак 10 години съм живяла с тях и в един момент... И това тогава по-добре да се откажа от моето, ако после ще ме толкова гадно. Опусти си това. Това са най-хубавите години, дете, казва. Е, добре, сега не ти ли е мъжо пък да имаш нещо във вас, крайна сметка? Аз не мога да си представя да не се върна и някой да не ме налая. И да ме оближа и така нататък. Защо трябва те лай куче? Е, то те лай от радост. Те скачат от... Не ме има предвид, моят те лай друго нещо вкъщи да те чака друго нещо на него. Сега, вижте хора, правим тия две сладки опашчици. Сега към тях ще направим от тях едни плитки и в плитките ще вкараме прежа. Това са, нали, както виждате, в този сезон прически, които може да направите без да имате ток, вода. Ех, че така и така гравитираш покрай нас. Дай едно огледало да видим какво се случва. Абе, много си сладка. Айде сега. Това съм ми го показал между другото в първи сезон как се плете. Сега обаче ще го направим по друг начин. Давай, Евче. Хоп. Само ще кръстосваме между другото. Това не си го мислил предварително, нали? Сега го не, сега бе, сега, го решавам, да, ще ги умрят на момент. Естествено, че сега го измислям. За предния клип, спомниш ли си? Аз ти казвам, Ивчо, искам да ми сънуваш прическата и на клипа да направиш нещо много шантаво и различно. И той казва, да, добре. На следващия ден отивам аз да ми прави да снимаме клипа и викам, измисли ли ми? Да, цяла нощ съм го сънувал. След това почне и прави, какво ще ми направиш? Е, сега ще го измисля. Еми, аз мога съм го... Иначе го бил сънувал. Еми, сънувал. Ами защо те карам да се чувстваш, че съм неподготвен? Аз съм и подготвен в крайна сметка. След това нещата получават ли се винаги добре? Получават се винаги добре. Така че това е най-важното. Ето, вижте колко красиво става. Аз дори и така мога да оставя, той е толкова яко. Сега ще го покажа, го видиш. Което ме подсеща, че скоро пак ще снимаме, така че... А, я кажи сега. Значи, любимият въпрос е за бъдещите творчески планове, а, но трябва да го задам така иначе, защото феновете ти, които ще гледат това предаване, не е толкова заради прическата. По-скоро да разберат това. Или пък да ме видят мен колко съм сладък. Ух, ти скромен. Еми, питай ме, де. Еми, питам те, какви са ти бъдещите творчески планове? Значи, предстои заснемането на... нова песен, на която много-много залагам. Мисля, че е много по-силно от... Какво ми каза днес като дойде, че, да, мисля, че е много по-добра комбинация от последните? От злете чувам и от бразилка, взети заедно. А, по-есен, нали ще е все пак? Не, не, пак такава пак е весела песен. Ми, за настроение. Добре. Ай, пак, ние ти продължаваме от тази страна, от там нататък продължава. Я кажи, коя ти е любимата прическа, която няма съм ти правил. Еми, те не са най-две да ти кажа. Между другото, много ни бяха оплюли за една прическа. Статиите, не знам дали си ги виждала, ние май не сме го коментирали даже това. Аз много не се, за она на вълните, където те бях правил на различни цветове, сещаш ли си? Така, цък зелено нещо имаше така. Ти дори не мога да спомниш. А, сещах се, дето ме напръска с един спрей. А, да. Е, това да. Не е за хора без въображение сега, така че... А тяхното мнение не ни вълнува. Не бе, не, ама просто това беше единственото нещо, което така много бяха оплюли тогава. Като цяло... Чакай сега. Ето, сега сеждам за един уникален въпрос. Ти си една от малкото, където седи жълтата преса, нали така?
Да. Ай, разкажи. Е, какво да ти разкажа? Еми, разкажи как така, защо ги усъди, как реши, трудно ли беше. Мисля, много хора ги интересуват това, защото нали за всички вас пишат всякакви гадни работи. Темата е много деликатна, значи аз ги усъдих. Проблема е, че вече една година все още още не са си платили за това. Но няма да ги оставя, защото в крайна сметка държавата ги осъдила и на трите инстанции. И може би съм първата фолклорица, която ги осъдила. Да, не, за това. След 4 години дело успях най-накрая. И така иначе те ще си платят неустойки. Искат, че си платят някъде до тия, след като има съдебно решение. Какво мислиш за фолк? След като... Изобщо не го мисля. Фолка премина през много метаморфози. Началото, когато започнаха, това беше преди повече от 17 години. Близо. Да, почти 18 вече. Боже, звучи, седно съм някакъв ветеран. Не, не си на 100. Не, просто започнах наистина много рано. Изчакахме да не върша пълнолетие, за да... Да, аз бях малък, когато слушах Гасне пламък. Я, върни си думите назад, ти си тия приказки. Ние сме почти един набор. А знаеш ли колко пъти ми се случва така? Да ми кажат, аз те слушам от малка и аз гледам се от съответния човек и си... А през това време съм си мислила, че този човек е по-голям от мене. Ага. По-възрастен и като ми кажа, аз те гледам от малка, очите ми стават на... И ти се чуеш по-лъка. А обаче, гледай, това е много яко, защото това означава, че изглеждаме се още някакви свежарки едва долу-горе. Да, въпреки, че ти си кихнал 70 пъти преди предаването, аз съм спала 3 часа. И въпреки това сме готини. Гледай, и плитките са ни готини. Виждате ли сега какво стана с тази плитка? Стана нещо такова, но тъй като... Виждаме, да. Рейне говореше, не можахте да видите какво правя. Сега ще го видите също на другата. Тази ще остане за сега. Ето така. И нека да видим как става всъщност това нещо с плитката. Просто издърпваме. Лекичко, бавничко, без много да дърпаме, защото може да издърпаме цялата и не е хубаво това. Ще трябва да започнем от начало. Малко, по-малко. Ще го направим и от другата страна. Виж колко бързо, лесно и вкусно става. Така, Евчето през това време ще се приготви да ми подава фибички, защото ще правим двете малки сладки кокчета отстрани. И ти ще приличаш на 15 годишно, Рейне. Кой ти е любимия филм, който гледаш много и си гаджа? Ех, леле, тът... Между прочим, аз това не съм го казвала. Не е казвала нищо, аз си измисля в момент. Не знам как така го реши. Шегувам се, давай. Да, шегуваш се ти. А, имаш ли много гаджа? Не ме ли питаше нещо за фолка? Да, кажи. Ти ме питаше нещо за фолка, обаче не се го изказах. Да. Добре, с нощи си гледала Big Brother, тая вечер също ще го гледаме. Да. Много интересен сезон, айде тогава да те питам, като правиш разлика, ти си била вътре в тая къща, какво различно, защото с тебе го обсъждахме малко по-рано. Много различно, свръх различно. Какво? Какви разлики виждаме? Първият път, когато участвах, беше много отдавна, аз бях много малка. И си мислих, че всичко, което фърчи, се яде. Казах, вярвах в приказки, розови кир. Пак се наричахте пиле. Те хвърчат и се ядат. Та тогава беше съвсем различно, защото ни вкараха в един хотел, в една стая, 3 дни лишени от всякакви средства за комуникация, включително телевизор, книги, химикалки и каквото и да било. Чукаха ни на вратата и ни поставяха чиниите пред вратата. Нямахме право да виждаме никой и сещаш се, че 3 дни в такава изолация полудяваш. Малко сетивата ти се изостря. След което те изкарват от тази стая малко преди да влезеш в предаването с едни черни качулки, едни на метала и това мене специално много ме стресира. И влизаш вътре в една къща, в която няма никакъв въздух, едни стъкла... А, тя е норчето, каза, с норчече кислород няма. И някакси, като са ти така изострени сетивата и приемаш всичко много параноично. И аз тогава го избих на рев. Избих го на много рев. Да. Спомням си, гледахте. После, 2012-та, да, когато участвах, вече бях доста по-уравновесена и спокойна, докато ме изкараха от нерви. С една мисия, която аз не исках да изпълня, защото трябваше да се целувам с човек, с който шоуто беше преценил, че трябва да ме обвърже. А с кой беше, че аз не спомням? Ами с Финдо.
Аха, спомня. А вие не сте ли приятели, бе, Стин? Е, хубаво да ние сме приятели, тогава не се познахме още, но аз усетих, че играта така дирижира нещата, че идеята да ни обвърже и аз... Не, че той път да не е грозен. Абе, не че е грозен, ама при мен така нещата не се получават. Някой да ги дирижира отвън. Можеш да намек пръскаш по очите, те са си достатъчно. Ай, ева, дай фиба, така. Ама те и до днешен според мен вътре си дирижират, естествено, това все пак е реалити шоу. Това е, това е ефекта на тая игра, всъщност. Но исках да кажа за разликите, че, примерно, едно време нямаше такива екстри, като да ходиш на... да ти влизат фризьори, да ти оправят косата, да ходиш с грима, с прическа, такива неща не е имало. Искаше ми се, ама нямаше. Ми не, аз не съм чак толкова... А, щеше да откажеш да идвам да ти правя косата. Не, разбира се, но... Знаеш, че съм малко небрежна към тези неща. Да, естествено. А и да стоиш вътре един месец и да си правиш прически всеки ден и гримове. Много си сладка. Виж колко е хубаво. Еми, готова е. Хора, вижте, Рене, това беше нашият епизод с нея. Дано да ви е бил интересен. Нещо на камерата за последно, което искаш да пожелаеш на хората, които гледат. Hair Master. Ами, какво да им пожелаваме? Да имат хубави коси, да се грижат за косите си. Да посещават да ни харесват, хора. Точно така, да ни харесат видеото. Може не да само не правят хубави прически, но се грижат и косите ни да бъдат здрави. Да ни лайкват и да пишат коментари. Ама да не ни хейтват, нали? Може и да ни хейтват. Какво да видим, какво пък е гадното. Щом обръща внимание на тия неща. И защо гледам постоянно тази камера, не знам. Като трябва да гледам да, тази. Да, аз май обърках камерите. Еми това, обичам ви, чао. Ай.